Президентът Росен Плевнелиев заяви, че има готовност да излъчи служебен кабинет и още на 5 август да обяви приоритетите на правителството. В него ще влязат хора демократи, проевропейци и силни в секторите, които ще оглавят, увери още държавният глава, но отказа да назове конкретни имена на бъдещите министри. Според Плевнелиев, пред служебния кабинет ще има важни за решаване проблеми, които далеч надхвърлят организирането и провеждането на предсрочните парламентарни избори. Имаме нужда от промяна от подхода в енергетиката. Имаме нужда от промяна на подхода в дългосрочното планиране по някои сектори, които не търпят отлагане. Служебното правителство ще подготви реформите в тях. Имаме нужда да се обърнем към Европейската комисия, да вдигнем нивото на доверие към България, да отпушим замразените еврофондове по две оперативни програми и имаме нужда да ускорим в последните месеци европейските фондове. Служебното правителство би могло да има възможността да преговаря с Брюксел и дори да финализира споразумението за партньорство с Европейската комисия до 2014-2020 година. Това са много, много важни теми.